Днес ще говорим за много първи неща. Първия превод на Новия завет на новобългарски. Първата гимназия в земите на все още неосвободена България – Априловската. Първия глобус. Първите взаимноучителни таблици. И последвалия учебник по аритметика и, разбира се, първата българска граматика. И всичко това около личността на яромонах Неофит Рилски. Професор Йордан Иванов видя в Неофит Рилски продължител на Паисий Нов Климент. Професор Иван Снегаров му се преклони. Мъж, трибун на славянския език, най-способен за тази работа, благочестив и набожен. Константин Иречек го въздигна, патриарх на българските книжовници и педагози. Неофит Рилски е един от най-начетените българи на Възраждането. Животът и творчеството си гради върху ценностите на християнството, вплитайки ги великолепно в духа на своето време. Отец или даскал Неофит, както са го наричали, е намерил съвършената мярка между духовника и просветителя. Най-вярно е проникнал в образа на Неофит Рилски и Захари Изограф, оставил ни портрет на своя велик наставник. От платното ни гледа мъж в духовни одежди, погледа му има достоинство и съзнание за мисия, но излъчва и смиреността на инока. В лявата си ръка държи Евангелието, въздигащо го към вярата, а отясно крепи два тома върху глобус, знак за научната му отдаденост. Банско, живеещо като град република в Османската империя, първо от българските селища се събудило за вианията на Възраждането и Просвещението. Мощният предприемач Хаджи Вълчо не жалил средства, за да обновява светогорските манастири Хилендар и Зограф. Най-вероятно той подпомогнал и брат си Паисий да сътвори история славяно-българска, чийто будителски плам уверява. Написах да знаете, че нашите български царе, патриарси и архиереи не са били без летописни книги и кондики и са имали знания за всичко и за много български светци, жития и служби. И ако Паисий начертал моста, по който българите трябвало да преминат от средновековието в новите времена, Неофит Рилски бил най-денният му строител. Банскали ставали свещеници, монаси и игумени, участвали във възрожденските начинания на своя народ. Белег на това движение е съградената в началото на 18 век гробищна църква, където Тома Вишанов, основоположникът на Банската живописна школа, сътворил изящен иконостас и нарисувал иконите. Като пролетно цвете се явил и първият български буквар, издал го банскалията Марко Теодорович. Бащата на Никола Поп Петър произхождал от голямата търговска фамилия Бенини, а майката презвитера Екатерина била издънка на рода Германови. На просто писмо и четмо малкият Никола се учил при баща си, устроил в дома им килийно училище. Почестта, която го очаквала да помага в богослужението на татко си, не блазнела Никола. От планината Пирин съзирал много посоки, водещи към широкия свят. Но не търговските пътища го изкушавали. Духовни мечтания люлеяли душата му. Един ден през 1811 година потеглил за Рилския манастир с приятеля си Димитър Молеров, който се слага от тогава по цяло Разложко и Македония, па дори и в Югоизточна България. Ни съобщава Рачо Косев, един от първите биографии на отец Неофит. Най-приближеният ученик на отец Неофит, Паисий, уточнява. В това време майсторът му Димитрия се съгласил в Рилски манастир да изпише църквата покров през святия Богородици и ученикът му Никола дошъл са него в Рилския манастир и наречената постница двамата са работили цяла година. Може да си представим какво обсебващо въздействие оказала върху Никола срещата с Рилския манастир, който ще стане според думите му негово место пребивание. Чувствителната душа се прехласнала пред божествената природа. Най-вероятно са преспали в метоха Орлица, а после са се озовали пред портите на древния манастир. Никола се изкачал до гроба на свети Иван, отстоящ недалеч от постницата свети Лука, поклонил се и навярно още там замещал да остане светата обител. Светата обител Никола срещнал подкрепата на монаси земляци. Там бил дългогодишният игумен епитроп на Рилския манастир Теодосий, произхождащ от Банско.
той най-много промишляваше да умножи учени человеци от манастир. Затова най-много негови ученици имаше. Описва го Хаджи Агапи. Отец Теодоси отдавал покровителствено внимание над Никола, с когото били родственици. Рилският летописец съобщава още. По повелением и издивением иеромонахом Теодосия се изрисува църквата Покров на Света Богородица. Наставник на Никола стана албанска лията проигумен Йоротей, град на щипския и босненски владика Серафим, за когото Неофит Рилски пише. Човек чуден за просвещението си. Отец Йоротей се взел да учи Никола на старобългарски език, въвел го и псалтикия, съзирайки музикалните му дарби. В автобиографията си, където Неофит говори за себе си в трето лице, е вписал. В лето 1821 отишъл в Мелник да следува учението си тамо, където тогава имало най-знаменито училище по всичката Македония, в което бил началния учител Адам Мецумитис. За улеснение на учащите се тогда българи в греческите школи. Този труд станал венец на живота му, той ще твори до последните си дни, без да го осъществи до край. Неофит Рилски се завърнал в Светата Рилска обител с името на високообразован инок. За него дочул самоковският епископ Игнатий Рилски и го поканил. Риломанастирското братство го изпратило с препоръка. Понеже ест мужа кроток, смирен, благоговейн и всякими благими нрави и дарования ми украшен. Самоков, навършил Христовите 33 години, започнал обществената си деятелност. Подготвил първите си възпитаници, които ще заработят за възраждането на Самоков и на България. Между тях били Захарий Круша, Кесарий Василев, Димитър Смрикаров и други. Любим негов ученик бил Захарий Зограф. Всичко вървяло благотворно за самоковци, обещаващо за Неофит Рилски, но зловещо събитие разтърсило града. Убит бил владиката Игнатий. Потресеният Неофит Рилски излял болката си от злодеянието в стихотворение. То не блести с висока художественост, но е едно от първите вестяващи раждането на този литературен жанр сред българите. Стоял още една година в Самоков, докато го позовали от Рилския манастир. Трябвал на братството и там да учителствува. Станала разправия на кого е по-нужен. Но аз предпочетох манастир, аки свой дом, нежели други го некого. Пише в писмото си отец Неофит до иеродиакон Аксентий в Кюстендил. Бъдещият Аксентий Велешки станал по-късно един от водачите на борбата за самостойна българска църква. Чрез иеродиакон Аксентий, кюстендилския владика също поканил Неофит да отиде на служба в Кюстендил, но и на него отказал. Защо нямам никогаш намерение да се отречем от монастир? Светата обител, отец Неофит, преподавал на монасите, списвал и превеждал свещенни песни по новогръцкото пение Псалтика. Енциклопедичният му ум намира поприще и в музикалното творчество. Голяма част от него е лично, но преводно, на съществуващи образци. Талантът му се разкрива и като ръководител на Рилската певческа школа. Той е, както казах, една ренесансова личност. Той е музиковед, музиколог. Той извършва възприемането на така наречената неовизантийска църковна музика и така наречената хормузиева нотация, като се труди денонощно да преведе всички богослужебни книги, които са свързани с богослужебния цикъл на годишния богослужебен кръг. Разочарованието обаче от сблъсъка с местната еснавска общност го застига и той напуска Априловската гимназия. След кратък период в Рилския манастир, в който създава през 1836 година първия български глобус, отец Неофит Рилски начева през 1837-1839 година отново учителска дейност, но този път в Копривщица. Огорчението от ретроградния характер на копривщинските първенци го карат да напусне града. Неговото системно книжовно дело има, разбира се, и издателски характер. Заедно с Никола Карастоянов прави опити за уреждане на българско книгопечатане, а по-късно, през 1840 година, в Смирна успява да отпечата с църковнославянски букви целия Нов Завет.
Преводът от църковнославянски на новобългарски език на Новия Завет, който прави по същото време, ползва именно този му труд, кодифицирал в книжовна норма българските говори. В делото на Неофит Рилски превода на Новия Завет и съставената от него граматика на новобългарския език, можем да кажем, че се явява това съдбовно събитие, което води до създаването на модерния книжовен български език. Докато нямаме превод на Библията на съответния език, този говорим народен език остава един диалект, един говорим език, но той не може да придобие същинската книжовна форма, чрез която да въплати най-възвишените понятия, най-сложните духовни състояния и преживявания на човешкия дух. Ентусиазмът и енергията, с които се захваща с всяко дело, дават плодове и в Рилския манастир, където през 1839-1848 година се завръща, за да продължи педагогическата си и книжовна дейност. Той създава училище. Първоначално това е едно манастирско училище, Рил манастирско училище, което обаче се превръща в една школа. Школа за първоначално образование и школа за образование на учители. Фактически всички български учители или тласъка на българското учебно дело започва от самия Неофит Рилски. Борбата на българите за църковна независимост чука на вратата на империята. В отговор, цариградската патриаршия решава да образова в църковнославянски нейните гръцки свещеници, за да се тушира напрежението сред общността. През 1852 отец Неофит се завръща в своя дом безмолвия – Фрила. Споделяйки горестта на съдбата си с думите: с Бог показах на света и се отделих пустинята. В лицето на Неофит Рилски българската църква, българския народ, българската култура изминава пътя от тези монашески, някои ги наричат килийни училища, но те в лицето на Неофит Рилски вече са били едни модерни духовни школи, към светското образование, към просветата в тези общо образователни училища, които ги познаваме като едно модерно достижение на българите, още наистина преди българския народ да има своя държава, свое министерство на народното просвещение. Така че наистина напълно заслужено Неофит Рилски е бил наречен след освобождението духовния отец на новобългарската просвета и духовен отец на всички български учители. В монографията си за него Стилян Чилингиров отбелязва: Неофит почина на 4 януари 1881 година в манастира, името на което носеше и към чиято вековна слава придаде и своята. По повод 25 годишнината от неговата кончина, просветни дейци, поети, писатели, вдъхновени от министъра на просветата професор Иван Шешманов, се обърнали с възвание да се организират общонародни чествания. Посещенията били скромни, а вестник Дневник отбелязал: Софийското общество, софийската аристокрация и бюрокрация, които изникнаха на плещите на подобни като Неофита борци, предпочетоха парзалките и разходките с файтони извън града, вместо да почетат с присъствието си паметта и заслугите на този велик българин. Но гласът на отец Неофит се носи. Член съм от тело, а тело велико. Велико тело е един цел народ. Цел народ е наш български. Велико тело е. В нашето време обаче очарованието от това да си инакомислещ е особено привлекателно. Да си непримирим антагонист, който не се смирява на всяка цена. Къде е отборът на инакомислещите? Нашата група българска на хората с различно мнение, които не желаят да имат общо с другите, които афилиират към множеството само в моментите на нужда от това да са част от доминантното. Тези, които отказват да прелеят авторитета, до който са се домогнали, към своите братя. Другите, нишите. Къде са тези, които качествено се дистанцират по пътя на успеха, вярвайки в своята трансценденталност?